Става въпрос за втората половина на 80-те години. Отвънка от дискотеката се чува бумтене, върви конга, нагоре е Стефани, Miami Sound Machine. Вътре в дискотеката хората празнуват живота, денсят Feel the fire of desire. Всеки е доволен с питиенце в ръка. На сепарето стои мъж. Този човек е важен. Мафиот. Има няколко легални бизнеса. Става въпрос за Америка. Американец. С няколко легални бизнеса, но за тях стоят и много нелегални дейности. От рода на уреждане на спортни залози, рекетиране и измами, свързани с държавни средства. Човекът е сериозен навътре в материята, но погледнат отстрани, някой би си казал, че дори и леко притеснен или огрижен. Руснаци са му направили предложение. Стига се до преговорната маса. Руснаците имат няколко независими бензиностанции, но искат да развият, да окрупнят бизнеса. Траен партньор. Американец им казва тъй. Вижте сега. Може да оперирате през моята фирма. Аз имам лиценз. И на всеки продаден галон 75% са за мен, 25% са за вас. Господин Майкъл, това е нечестно. Ние работата ще вършим само 25%. Той му обяснявате. Вижте, всички сме на улицата. А на улицата аз знам, че вие ще подкрадвате малко от мен. Вземайки по-голямото парче от баницата, така няма да съм ядосан. Но това не означава, че трябва да ви фащам. Руснаците само се споглеждат и мисля, че имаме сделка. Сделката се сключва и това е казус. Става въпрос за сила. В човешките отношения има динамика. Динамиката е начина, по който се случват човешките взаимоотношения. Елемент от тази динамика е силата. Силата може да бъде изравнена. Може един човек да разполага с повечето сила, което автоматично означава, че другия човек е с по-малкото сила. Може човека да разполага с силата, но да не осъзнава и да бъде блафиран, както и обратно. Може да не разполагаш с сила, но да блафираш. В случая това е от Майкъл Франсезе в един подкаст. Руснаците искат да влязат в бизнеса с точене на държавни средства. Но за да правят тази схема, им трябват лицензии, които те сами не могат да си набавят. Майкъл, заради политическите си контакти и връзки, има лицензии. И им предлага, както казах, те да работят под неговия лиценз през неговата фирма. В тия преговори той осъзнава силата си. Но тук варианта е мека сила. Той не ги натиска грубо. Като не ще ти махай се. Но го прави елегантно. Значи емоционално интелигентен. И те ще са доволни. По този начин, примерно, те ще го препоръчат на някой друг бандит. И неговия бизнес ще върви. Защото има търговци, примерно, той продава уникален продукт. Той знае, че има силата, ако не искаш, но е груб. Казвам, като не щеш. В случая Майкъл осъзнава силата си. Те сами не могат да си изкарат лицензия. И я използва тази сила, но го прави по елегантен начин. Използва хумор, но гледайте да не ви хвана. Той приказва истината. Той знае, че ще го крадат. На улицата са все пак. И на руснаците те почват да го харесват. Той човек им е симпатичен. И с тия хора той бизнеса му тръгва. Докато е бил в тая сфера. С бензиностанциите.
Това е казус, над който може да се разсъждава. Силата се казва, че силата управлява света. И малко философски да минем. Има приказка, че политиката и бизнеса са длетото, което ваят света. Сега много хора се притесняват от дигиталните пари. Оле, дигиталните пари. И ти като покажеш, чакай, те вече са навлезли. Политика ще изкове някой закон, ще каже, заплати се превеждат само по карта. Бизнесмен няма избор. Заплати се превеждат само по карта. И работника дори да възроптая, ама аз не искам. Че кой те пита, ако искаш? Силата управлява този свят.